Продължаваме в шеметно темпо, защото имаме три разговора за 10 минути. Първо на телефона вече е Владо Тодоров, председател на Асоциацията на пострадалите в катастрофи. Чухме в самото начало какво каза Делян Добрев. Вашия коментар. Ситуацията е малко и вълкът сит и агнето цяло. Хем по електронен път ще бъде правена гражданска отговорност, но пък и ще трябва да получаваме чрез куриер стикерите. Ами, вижте, ние имаме така голям напредък, защото първоначално Комисия за финансов надзор излезе с изрична забрана, където щяхме да бъдем единствената държава в Европа, където тази застраховка да не може да се сключва. Да, за нас не е редно, след като може да платим онлайн, да изберем застрахователя онлайн, да сключим самата застраховка, да трябва да получаваме едни ненужни стикери. Ама Раница Агани сутринта каза, че тези стикери били необходими, ако примерно пътувате в Гърция, за да може да се удостовери, че имате гражданска отговорност. Ами, това абсолютно не е верно. Гръцките полицаи едва ли са запознати, едва ли могат да четат български език. Абсолютно не е вярно, че стикера пази по някакъв начин. Има стотици хиляди фалшиви стикери. Стикера, самата застраховка се проверява през регистрационния номер, както е в цяла Европа. Имаме уверението на народните представители, че това е една временна мярка и аз не се смятам, че тя ще издържи не повече от една година, защото когато се въведе електронната винетка, засичането дали имаме стикер, винетка, полица, застраховка, ще се осъществява чрез камери и чрез номера на автомобила. Добре, надеждата е, че всичко това ще се случи след 2 години. Накрая, господин Тодоров, като виждате каква епическа битка беше за това електронно застраховане, да го наречем, по-оптимист ли сте за връзката между застрахователите и КАТ и бонус-малус? Ами, вече се отвори и вратата. Наистина в кодекса е заложено, че Комисия за финансов надзор трябва да изработи наредба, която да работи по тази бонус-малус системата. Но няма, за съжаление, срок, който това трябва да случи, така че надявам се... В България всичко става бавно. Но да. Важното е, че има напредък някакъв. Много ви благодаря. Това беше Владимир Тодоров, председател на управителния съвет на Асоциацията на пострадалите при катастрофи.